зрителки на YouTube. Аз съм Дие, тук до мен е Орхан. Здравей. Здрасти. И днеска играем на Clumsy Ninja. Извинете. Clumsy Ninja. Аз ще играя. Аз ще играя, той ще говори. Кой? Аз или ти? Аз. Е така, днеска... Дръж, Димо ще играе. Общо взето да посетите и на Димо канала и да се абонирате за нас, лайквайте и харесайте. Наскоро ще си направим някакъв Фейсбук, там се качваме снимки, да ги лайквате. Общо Фейсбук страница, така ли? Да. Там ще има подробности и такива неща. И на WhatsApp, ако можем, ако стане 50 абоната, започваме влогове или 40 или 30 абоната, започваме влогове и общо взето и ще дойде един мой приятел, с него ще снимаме. Познайте какво, на каква игра. Да, кажи, Димо, на какво ще снимаме с нашия приятел? GTA 5, Assassin's Creed и Call of Duty Black Ops, може би. Може би, само тези, които на двойни игри, ние ще станем, нали, двама играчи ще играят на една игра, на PlayStation 4, там ще играем и още взето това. Димо, искаш да кажеш нещо? Не, просто искам да седна, защото днеска цял ден седя, тук един иска да ми седне и в конца ще дойде до мен. Сега, общо взето това е, ако лайкнете видеото и харесате и се абонирате, ще бъдем много щастливи. Ние сме... Там ли да кажа, почти сме лево 13. Да, почти, ма някъде не може да се спре. Малко ще... И още взето това. И върнахме се след малко пауза. Так. Давай, дай му гепи. Give me 5. Ей! Това са 3 звезди. Може, чакай, ще ти купя... Не, аз имам купено трамплинче. Доста големичко. Доста големичко. Да. Сега, давай. Хвърли го. Не, той сам се качи. Може и тъй. Сега... Да, извините, че забравих да го кажа. На всички момичета и момчета, че сте Валентин, да се поделите на вашата Валентинка по свете или такива неща. Точно така. Аз подарих, не знам Орхан, не знам Николай. Да, аз подарих 15 на всеки човек. Браво, него. Аз подарих цвети от 20 лева. Нали, общо взето от това, ние искаме с Димо да направим другите хора по-щастливи. Ние сме тук заради вас. И да станем 13 лева. Да. И да видим дали ще има кош. Ще има кош. То пак падна. Чакай, я видим те дали ще направим. Нали, това е второто видео от Stickman. Нали? Не Stickman, бе. Не, Clumsy Ninja, ние преди колко минути снимахме Stickman, бе? Преди колко минути? Няма и 20. 20 преди малко снимахме Stickman. Може и него да го гледате. Лево 13 сме. Ей, 13! Така, сега ще видите Голи! Тихо. Така, вече имаме нов пъзел. Чакай, пъзел. И сега гледайте, чакайте, аз ще го отворя. Горе. Да, там. Я отвори и го прочети. Ако можете. Finally, Hoop, Kira and Hori were stopped near the water. What's this? Значи трябва да купим нещо. Не, майни. Или трябва да отидем от някъде до някъде. Мисия. Сега ще върна след малко. Да.
И върнахме се отново, извините за забавянето. Тук има клип. Дълъг. Бая дълъг ще бъде. Програмата, която имам ние, се казва... Да, нашия приятел се казва. За малко пак ще го спрем. И да. И нинчата ни падна, защото е много. Има много трафик и някакви тук хора влизат и излизат. Затова, че... Кип, да не сниме. Не, аз нямам диамант. What the fuck, то пък... Може да гледаме едно видео. Ще гледаме едно видео. Ще изгледаме едно видео. И ви с нас. Да. Ние снимаме видео и гледаме видео. Да. Не. То пък интернет... то пък без... И ето чакайте, да, зрителите. Може да я изтегляме. Не знам. Пишете долу в коментарите какви игри искате за двама и за един. Може да играем Fight Night at Freddy's. Страшни. Ама то на това, на PlayStation, значи беше само. Кое? Far Cry. Fight Nights at Freddy's. Fight Night. И да. Извините, Пак нищо не стана, бах ти шибаното видео, бе. Давай, брат. Някакви момичета тук само са влюбени. Фенки. Фенки, да. Фенки Фенки са. Фенки са. Не, верно, просто... Не, те са нашите приятели. Извините за вратата и за малко пак ще спрем, защото идват. What the fuck, кокошката. Извинете, здравейте отново. Тук някакви хора само излязохме и някъде... Разкарваме се в момента. Вие не виждате, ама не виждаме. Това видео доста скучно май. Може след малко да направим малко влог. Малко влогче и да го качим. Що случва? Не. Това беше от Ариния бите. Това беше от нас. Аз съм Орхан Сали, Димо Герджиков и да посетите нашите канали и да се абонирате за нас. Абонирайте се, лайквайте, сабскрайбвайте, шервайте, каквото искате правите. Коментари. Да, коментирайте. Какви игри искате да играем? Да, какви искате игри да играете. Може да правите каквото искате, без да псувате. Псуването не може нищо забранено. Да. Може да го майнем две стинки. Извинете, да беше 2 стинки. И да, това беше всичко за този... Бай-бай.